Ръчички долу, давай. Дясно кръче, прибираш. Ляво кръче, прибираш. Дясно. Прибираш. Ляво. Прибираш. Добре, сега двете кръчета на дясно, после двете кръчета на ляво. Надясно. Двете, после на ляво. Надясно. Наляво. Надясно. Наляво. Надясно. Държи ти да не пада. Трябва да пада. Трябва да държиш купо. Държи събрани. Държи събрани. Държи събрани. На другата страна. На другата страна. Давай, събрани. Събрани. Хайде последно. Надясно. И наляво. Добре, сега отиваме там. Браво. Браво. Дигай. Браво. Оле, Мишел, много се добра. Браво. По-високо. Еха. Дигай високо. Дигай. Колко по-високо можеш? Сега едно по едно кръче. 2. Дигай високо. 3. Дигай кръче. 4. 5. Високо дигай. Браво. 6. Дигай високо. Дигай. 7. Дигай. 8. Дигай високо. Дигай. 9. По-високо, да. 10. Дигай. Да. 9 и последно 10. Добре. Бутай. Браво. Айде пак. Давай, бутай. Чакай, трябва да го обърнеш обаче. Давай. Бутай. Браво на теб. Да. Айде. Трябва да чукаш. Да. Давай. Айде, бутай. Давай. Още. Давай. Браво. Давай, бутай ръката. Давай, бутай ръката. Айде, браво, Мишел. Давай. Хайде, бърни кръчето, бърни. Айде, пак, давай. Бърни кръчето. Бърни кръчето. Давай, бърни кръчето, давай. Давай. Айде, пак, иси, бърни кръчето. Давай. Обърни кръка, ръчичката дясната свали надолу. Давай, бутай. Бутай. Сега малко така да постои да си дава тежестта леко надясно. Браво. Изпъни ръчичките. Изпъни раменцата. Давай. Бутай се с ръчички. Браво. Оправи се тук телцето. Браво. Изправи гръбчето. Изправи гръбчето. Браво, дръж така. Ти не заваля. Почти. Много интересно. По-толкова беше. Дръж. Изправи се. Нека си надясно кръче, изправи се. Дай назад малко. Нека си надясно кръче. Дръж така, дръж. Ето. Двете ръчички пъни. Изпъни 10 краки. Мишелинка. Трябва да изпъниш. Как се изпъваш ръцете? Браво. Браво. Да. Тадам. Изпъвай. Добре, сега ще плякаме и ще ставаме. Кляп. Ставай, изправи се. Изправи се хубаво. Стъпи се на десния крак. Стъпи, изпъни десния, изпъни. Айде клякаш, бавно. Ставай, изправи се. Браво.
Клякаш. Ставай. Браво. Клякаме. Ставай. Браво, много си добра. Клякаме. Ставай. Дай, напред, давай. Хайде, напред. Трябва да се Дай напред. Браво. Не се опира на ръката ми, дай напред. Дайте оцето напред, още. Смело, много си смела, браво. Още напред, браво. Браво. Изправи се. Хайде, клякаш. Колко... Ставай, дай напред, още напред. Още цялото тяло напред, дай напред. Давай Още. към мене. Къде е напред? Браво, айде клякаш. Ставай, още. Изправи се хубаво. Дай, изправи се напред. Напред, още напред. Клякаш. Ставай. Изправи. Изпъните от цвета. Давай, още. Още. Айде пак, дай надолу. Ставай горе. Горе, изправи се. Гледай напред. Напред. Дръж права. Изпъни десния крак, изпъни го. Дай. Изправи тялцето. Още два пъти клякаш. Браво. Сега ще ми го покажеш, защото аз не го знам. Едната. Другата. Двете напред и отстрани. Добре, едната. Другата. Двете отстрани. Само че аз оттегвам. Може да ти вече. Давай. Лява. Дясна. Двете. Страни и надолу. Лява. Дясна. Добре, давай сега двете в страни. Напред и надолу. Лява да ти другата. Дясна. Добре. Двете. Напред и надолу. Лява. Дясна. Двете заедно. Напред и приключи. Али само напред ги там да приключи. И надолу. Нагоре. Надолу. Дига нагоре. Колко нагоре? Още не двете. Само пак. Надолу. Горе. Нагоре. Надолу. Пак нагоре. Надолу. Нагоре. Дай. Надолу. Пак нагоре. Надолу. Нагоре. Дигай двете ръчички. Браво. Ейхи! Много си добре. На един крак. Я пак. И с другия. Страхотна. Браво. Браво, Верка. Много хубави упражнения правят. Да.